Hello! Време е да правим анбоксинг на нещо супер яко, което ми подариха на премиерата на филма Гунди Легенда за любовта. Ако искате да разберете как мина тази премиера, може да гледате в моя влог, който вече е качен. Ще оставя линк на стори и в описанието. А сега да започваме и ще анбоксваме кутията, която ни подариха. Сега започваме. Ще се правя все едно, не съм я отворила вече. Започваме с първото подаръче, което е супер готини ретро лукчета. Все едно сме в онова време, когато първа Гунди е пробивал и е мега яко. Сега няма да ги отварям, защото не ми се хапат лукчета. Второто нещо са захарни булочки, които супер много ме напомнят на баба ми, когато като бях малка стоях при нея летата, ми правише попарка или нещо такова и винаги ми слагаше една захарна булочка. Затова и когато ям много захар, не дебелея. И най-якият подарък. Шишенце за вода Гунди, изцяло с дизайнчета от филма, който е много як. Съвсем скоро ще е по кината. Може да го гледате на 9 октомври. Е голямата премиера в Арена София. Аз ще съм там. Ще снимам отново влогче и интервюта. А сега, за да разберете как мина инфлуенсърската премиера, кликнете в описанието и гледайте моят влог.